ми прекъсна дрямката. Ето го за подозрението. Ой, деде. Как е умрял? Добре, съм жив. И как си? Добре, признавам си, аз го убих. Покажи го. Този извън граници. Викам спецотряда. Никой не може да хлапаци. Ти ще знаеш най-добре. Мога да извършвам арест. От 20 години пръст не си мърдал. Някой да му гръмне от мое име. Мислеше, че ще ни се измъкнеш, а? Ние сме твърдо умни за теб. Дами, пациентът ми е невинен. Пише му го в хороскопа. А как си обясняваш това? И още как? Не номирай, колега. Нямате доказателства. Имаме доказателства да го лепне 3 шамара. Клиентът ми е с тефлоново покритие. Ама покрити си не ни искали, а? Момчета, усещам, че демона е недоволен за нещо. Ти чио си сега? На край на пределкина. Стига стави джаба. Мелан! С протокол Генезис. Дами и господа, поради принудително свидетелство на свободна воля отвъд психичните ви травми, вяра и въображение, обявявам този случай като... Мили Боже, какво по дяволите?